Окей, вече днеска сме в Илово. Втори район от целия пазар. Голяма част от техниката, малките джунджури за вкъщи и още хиляди милиони милиарди различни стоки са в този район. Окей. Това е за всички, които се чудат какво представлява Илово. Илово е най-големия пазар на едро в света, който към момента мисля, че се състои от 5 различни области. Ето от тук започва. Не служи това, мисля, че трябва да е първа. След това втора. Трета. Четвърта. Пета. Нещо огромно е. Само ако тръгнем да вървим от първа, пиша, от началото на първа, започнем да вървим до тук, до втора края, може би около 1 час. Зависи с темпото, с което вървим, да. И вътре има 4-5 различни етажа, пълни с магазинчета, малки магазинчета. Хиляди, милиони, милиарди, билиони малки магазинчета. Фабрики, търговци и всичко възможно на света, което човек може да си помисли. Аз снимката как изглеждаш точно. И добре дошли в света на малките. Да. Тук не се купува на дребно, тук само се купува на едро. Тоест, повечето стоки започват от 4-5 кашона нагоре. Тоест, не както да отидем на пазара и да си купим, примерно, да кажем, една преса за коса или една машинка за брада или за подстригване. Тук говорим за кашони. Както виждате, тук сме в преходната част, т.е. между първа и втора област. Между втора и трета, мисля, че моя грешка. И ето сега навлизаме асъл в същината. Тук са малка електроника, домашни потреби, електроуреди и така нататък. Безброй. Безброй. Някои от фирмите са производители, други са търговци.